Здравейте, почитатели на баскетбол. Отново сме на живо в ефира на Билан Би Спорт ТВ, столичната зала Триадица, където след бройни секунди ще започне и двобой от 12-я кръг на регион Запад, а българска баскетболна група. Между съставите на Локомотив 2020 и ЦСКА, съдии на тази среща са Татяна Михайлова Вълчева и Георги Бреснички, делегат на Народната централа Любомир Амиорков. Домакини на тази среща са Локомотив 2020, които са в състав 8 Васил Михайлов, 9 Ясен Милов, 10 Станислав Славейков, 11 Кристиян Ставрев, 12 Христо Михайлов, 17 Калуян Велинов, 24 Иван Павлов, 32 Ерик Димитров, 30 Милен Дурев, 45 Калуян Панчев и 99 Самуел Франсис, треньор Георги Младенов. Срещу тях ЦСКА с 0 Егенов, 1 Георги Шаламанов, 2 Константин Стоянов, 7 Николай Петков, 8 Марангозов, 10 Мартин Русев, 11 Виктор Маргаритов, 12 Никола Цветанов, 20 Виктор Аврамов, 22 Виктор Гергов, 33 Стоян Кайнаров и 59 Владимир Нанкински. Треньор Христо Ценов. Всичко е готово за начало на този двобой. Локомотив 2020 се намира на 9-та позиция в регион Запад, в елита, с актив от 5 победи и само 2 загуби. Добре, ще различавате двата отбора. Домакините от Локомотив с бели екипи, ЦСКА в традиционното червено. Армейците незавидното за тази марка ЦСКА. Последно 15-то място с само една победа и 6 поражения. Актив от едва 8 точки. Кои са стартовите петици сега да видим за двата отбора? Легендата Георги Младенов, начало на Локомотив 2020, е заложил с номер 11, виждам, Кристиян Ставрев. Това е крилото на Локомотив. След малко в процеса на играта ще ви кажа и останалите. С номер 0, виждам, за ЦСКА Димитър Генов започва като плеймейкър. 69-ти номер за армейците. Тоест 59-ти трябва да е Нанкински, 69-ти няма, но пропуснаха тази атака. Сега възможност за Локомотив да открие резултата. И след 3 добавки не успяват да сторят това белите. И отново възможност за ЦСКА. С номер 22 за червените Виктор Гергов. Фамилията трябва да ви насочи. Като име, с номер 12 е Никола Цветанов. И естествено плеймейкъра Виктор Маргаритов, който е добре познат на баскетболната ни общественост и още за зрителите на B1B, които наблюдаваха финалите. Много наживо в нашия ефир от миналото лято в зала Христо Борисов. Определено един от най-големите таланти в родния баскетбол. Се надяваме да се развие по най-добрия начин и да го видим на много по-високо ниво. Сега в момента обаче той канализира действията на червените в, не само в този матч, а и в новия продукт на Българска баскетболна лига. Вече близо 2 минути игра, все още не е открит резултата, много грешки. За Локомотив виждам с номер 10 Станислав Славейков, може би най-голямото име в селекцията на Георги Младенов. Тежкото крило на 34 години играва почти за всички отбори в Националната баскетболна лига, като започнем от Левски, Спартак, Племен, Рилски Спортис, Ямбъл, Черноморетича, Лукойл и да ни изброяваме всичките. С номер 30 виждаме и Милен Дудев. И този път не можаха да се разпишат домакините. Маргаритов сега подхваща атака за армейците. Ще успеят ли тя най-после да отбележат първи две точки? Крачки са отседени. Няма да бъде зачетен този кош. И отново атака за Локомотив. Доста стабилни като тимове листи, така че пълен списък. Имат различни игрови варианти и двамата наставници. Определено Локомотив, поне с резултатите до момента и с играта, която показа в няколко срещи наблюдавахме на момчетата на Георги Младенов. Последният двобой поискабиха доста нервите. Загубиха, но в крайна сметка имат и няколко отложени срещи. Положителен баланс 5-2. И със сигурност амбиции за челните места. Ето най-после, след 2 минути и 10 секунди, Локомотив открива своята сметка, повежда в резултата. Да видим сега отговора на ЦСКА. Маргаритов към Цветанов. Сега и Гергов. Виктор Гергов е само на 17 години, но пък вече е 200 см. А той атакува сега самостоятелно. Малко трудно там през
двамата най-високи играчи на железничарите. С номер 8 за Локомотив виждаме и Васил Михайлов. Сега опит за стрелба от зоната за 3 точки на Ставрев. Не се получи. Малко припряно започва тази среща и атака за ЦСКА. Сега отново Гергов я подхваща. Маргаритов е минал по фланга. Генов. Димитър Генов. И той е млад играч на 18 години. Изобщо всички в червения състав са на средна възраст между 17, 18 и 19 години, което е похвално за Христо Ценов. Пропуск сега на Локомотив. Трябва да се поуспокоят малко играчите на двата отбора. Виждам, че никой не е печели от тези нервни действия и след 3 минути и половина само две отбелязани точки си е доста странно. Нарушение тук е извършено срещу Васил Михайлов, именно от Гергов. Кои са липсващите в състава на Локомотив? Ги няма Антонио Илиев, 28-годишният център. И Антон Диков, така важно име, атакуващия гард. Също играл в Варненските Черноморе и в Светкавица, и в Шумен, и в Икономическия университет. За ЦСКА отсъства Антон Тодоров. От младите играчи Людмил Стоянов и Мартин Георгиев. Но определено по-важни са липсващите в състава на Локомотив. Сега да видим, ще успеят ли най-после да... Крачки са отсъдени тук в нападение на играча на Локомотив 20-20 и резултата продължава да бъде 2 на 0 само. Рядко срещано начало за близо 4 минути игра и след куп пропуски. Гергов отново към Цветанов. Генов. Какво ще измислят? Спокоен за сега е остава наставника Христо Ценов. Нанкиски с сирената стреля. Къса се оказа стрелбата. Владимир Нанкиски само на 16 години. Може да играе и позиции 3 и 4, така че има уша на Ахил. От тези момчета явно ще се изисква и ще се надява червената общност да вдигнат и да върнат старата слава, доколкото могат, разбира се. Тъй като знаем каква марка в родния баскетбол е ЦСКА с много-много титли и с много известни имена. Съвсем наскоро на един от мачовете на Черноморетича с руски спортист имах възможност да разговарям с шефа на школата Спас Натов, също една голяма легенда, който така изрази носталгията си по времената, когато с този екип е печелил много титли и здрави битки и дербита са ставали, но виждаме сега, че нито Левски, нито ЦСКА е в супер състояние. Левски Лукойл, да кажем, е в елитните в Националната баскетбол лига, но ЦСКА във вторият ешелон в регион Запад и то на последно място наистина традициите трябва да задължават. Сега кратко прекъсване, уточнение на съдийската маса. В крайна сметка номер 11 Кристиян Ставрев ще изпълнява сега. Не, това е 10 номер Славейков, който отбеляза. И след зачетения кош резултата вече става 5 на 0 за Локомотив. Интересно, че червените близо 5 минути не могат да превземат коша на съперника. Виктор Гергов сега. И сега не успяха. Мали пак няма да предприеме някои смени Христо Ценов. Много странна първа част. Отново нарушение. Thank you.
Виктор Маргаритов е този, който нарушава правилата и сега го виждаме до рефера Георги Бреснички да иска някакво обяснение. Кошът е зачетен и ще има един наказателен удар, така че вече 7-0 за селекцията на Георги Младенов. Точно 5 минути от началото на тази среща. Извиняваме се на грешка, личното нарушение е на номер 0 Димитър Генов. Ето сега разберем от колегата Константин Касаров, че да, затова е оспорил Виктор Маргаритов. Двама бяха играчите в червено, но нарушението е записано на името на Димитър Генов, а Маргаритов явно правилно е оспорил това решение. С номер 32 видяхме сега изпълнението на нямаме такъв номер 32, но явно отново има смяна на номерата част от екипите. Атака на ЦСКА явно се стремят да открият своята сметка, да видим дали тази тройка на Маргаритов опит по-скоро пак не успешен. И отново е зачетен коша за Локомотив. 9-0 вече. Не, нарушението е в нападение, така че коша няма да бъде зачетен. Васил Михайлов е нарушил правилата, въпреки че неговия съотборник реализира. И първоначално, заколкото видях, със знак Татяна Михайлова-Вълчева даде знак, че кошът ще бъде зачетен, но в крайна сметка явно нарушението на Васил Михайлов впоследствие обезмисля тази първа реакция. Така че остава резултата 7-0 за Локомотив срещу ЦСКА. Вече 7-ма минута започва на този двубой. Все още запазва самообладание Христо Ценов. Не успял отново от трите точки Виктор Маргаритов, но нарушение срещу него е съотборник. И сега вече е момента на истината. ЦСКА да реализира първа точка. Частта се пада на Владимир Нанкински, най-младия може би. Мисля, че е време след 7 минути игра да вкараш първа точка, но не успява от първия си опит. Оттегаво начало за армейците в тази среща. И остават с 0. Червените наистина нещо рядко виждано по нашите терени, но явно факт. Сега възможност бързо да се организират, докато все още числено преимущество имат. Генов сам реши да играе. Сбъркано взе борбата. И тройка. Най-после ето точки за ЦСКА. Тройка на Мартин Русев, който се появи преди малко. 7-3 в тази 7-ма минута. Това вече е малко по-прилично като изражение на таблото. Още две точки за Локомотив. Тук добре се организираха и Христо Михайлов, ако не се лъжа, реализира 9-3. Но Виктор Маргаритов има афинитет и така доста добра техника и хубав дрибъл и точна ръка. Мартин Русев сега дали ще обележи още две точки. Точно така, 5 точки вече за Мартин Русев. И сега само той отсрамва червените в нападение. Ставрев към Михайлов. Васил Михайлов е това. Нарушението е срещу Славейков под коша. 2 минути до края на тази първа част. Локомотив 20-20 срещу ЦСКА 9-5. Нарушението тук е на Нанкински. Второ за него. Смяна в състава на ЦСКА. Завръща се Никола Цветанов, а Славейков ще изпълнява сега. А ето за първи път виждаме и Самуел Франсис за Локомотив с номер 99. Също интересно име. Веднага зае позицията си. Славейко бележи при втори опит. 10-5 за Локомотив.
В тази вечершната програма в ефира на B1B Sport TV предстои още един двубой, само че той е също от регион Запад, но в Запад Б между съставите на THC и спортни настилки Zoom Design, които би трябвало да започнат до 21:30. Видяхме, че има малко закъснение на първия двубой, така че ако има някакви промени, ще ви информираме своевременно. Реагираме по най-бързия начин, но случват се и при най-добрите. Да видим сега тази атака. Франсис, първи допир с топката. Интересно решение на Славейков с табло тройка за Локомотив 13-5. Русев сега пое диригентската палка. Мартин Русев също на 16 години. Виждате колко талантливи момчета има в родния баскетбол. Сега обаче Русев, така младостта му изигра шега. И отново Славейков към Франсис, който много търпеливо изчака и отбеляза 15-та точка за тима си. Дали пък няма да има и прекъсване? Ами да, вече нервите явно не издържаха на Христо Ценов и при 5-15 ЦСКА взима тайм-аут. Прекъсването за червените и малко повече от минута до края на първата част. 15-5 за Локомотив. Явно нещо с екипировката на някой от армейците. Или пък е презагрял и сега ще махне термофанелката. С номер 33 е това Стоян Кайнаров на 19 години. Отново неуспешна атака в червено и възможно за Локомотив. Най-резултатни Славейков с 7 точки и Ерик Димитров с 6. Две точки има Франсиса, за ЦСКА 5 точки са дело на Мартин Русев. На този етап не се очертава да бъде някой от най-резултатните двубои между Локомотив и ЦСКА, но предстоят още 30 игрови минути, така че ще видим. Но Ерик Димитров на позиция за стрелба. Не успя при правия си опит. При втория бележи 7 точка за него и 16 за Локомотив. Отново Русев. Очудващо Виктор Маргаритов, така ми се вижда по-пасивен, поне на този етап. Пасивен трудно, просто скоро обикновено той така взима диригентската палка и организира атаките на червените в случая. Сега е срещу него. Пречи да развие атаката.
24-ти номер Иван Павлов, също младо момче на 18 години. Извинява се Цветанов сега за фала, който извърши. Доволен е Георги Младенов, виждам го по... Много смяна, Ставрев напуска за Локомотив. А на линията отново е Васил Михайлов. 5 секунди до края на тази първа част. Двуцифрена вече е предината на Локомотив. 17-5. Не успя, но пък борбата бе спечелена от неговия съотборник. Е точна стрелба и няма време за друга атака. Така първата част между Локомотив 20-20 и ЦСКА приключва при резултат 17-5. Край на кратката пауза, да видим ще има ли корекции в играта на ЦСКА, която явно не върви поне за първите 10 минути. Започва отново Мартин Русев с номер 10. Нарушение сега на Иван Павлов срещу него. С 33-ти номер Стоян Кайнаров се задържа на терена, както и Никола Цветанов с номер 12. Виктор Маргаритов, естествено, с номер 11. И последния от тази петица е Владимир Накински, ако не се лъжа, за Локомотив. 24-ти Иван Павлов, 45-ти е влязал Калоян Панчев. Доста опитен играч също така. Виждам, че е Славейков с номер 10-ти. Още една тройка тук за ЦСКА. Браво! 17-8. Добро изпълнение. Веднага обаче връщат още две точки чрез Михайлов. 19-8. Тройката бе на Нанкински. Определено няма целта на армейците да се обиграват с този млад състав. Различна е целта на Локомотив 2020 с треньор като Георги Младенов. Още една тройка на Мартин Русев. 8 точки вече за него. Явно тръгна стрелбата от зоната за 3 точки на червените. 19-11. Франсис задържа. Добра техника тук.
и нарушение тук в подкошието на ЦСКА. Гергов нарушава пак правилата. Виктор Гергов, младия Гергов и... Продължава атаката на Локомотив. Нови две точки за Франсис. 4 вече за него. 21-11. Коректен двобой. Много спокойно преминава за сега. Почти никакви спорни ситуации за двамата съдии. Татяна Михайлова-Вълчева и Георги Бреснички. Русев отново ще опита стрелба от тройката. Този път не успя. Обаче сега пак добре се намеси и пресече това подаване. Ще изиграе ли сам ситуацията? Пропусна обаче. Славейков много хитро. Застана и последния момент се дръпна. Очакваше явно съприкосновение, може би Русев. Опитният Славейков го предогади и пропусна тук играча с номер 10 червено. Да. Отново той опитва от тройката. Славейков печели там борбата. Павлов. Самостоятелен пробив на Иван Павлов. Не успя да го завърши по най-добрия начин. Сега Стоян Кайнаров пък реши да пробива през цялата отбрана на Локомотив. Но видяхте какъв е резултата. Изобщо след смощната драма между Правец и Микс, където отбора на Правец водеше почти при цялото редовно време, допусна изравняване в последните секунди. Както обикновено се случва, съперника от Микс успя да измъкне успеха в продължението. Така че не за първи път наблюдаваме продължение в ефира на Биоамби Спорт ТВ от Българска баскетболна лига, което говори за равностойността на отборите. Специално в регион Запад, в А група, 15 отбора. И какво ще е решението сега? Много сериски сигнал. Приятни са тези прекъсвания, които наистина... А сега разбираме според Константин Касаров, че наистина за да се спазят абсолютно всички противоепидемични мерки, така са... всички, които нямат така касателство към тази среща. Предполагам, че някои от приятелките или съпругите, преди малко видях с едно малко детенце, са решили да наблюдават, но в случая трябва да се спазват правилата. Такива са поне до този момент изискванията и наредбите. Надявам се съвсем скоро и публика да бъде допусната. Било то и на 30% в спортните съоръжения. С последните резултати, които са с нисък процент. Сега няма да се преборим с общи усилия с тази пандемия. Сега обаче се връщаме отново към това, което се случва в игралното поле. Няма да бъде зачетено. Стрелбата на Ставрев. Че резултата си остава 12-11. Сега обаче нова възможност за червените. Накиски успя да грабне там. Топката още 5 секунди на разположение. Виктор Маргаритов ще тръгва на атака. Чисто Калоян Панчев му отне и възможност за Локомотив. Трудно изпълнение от страна на Милен Дудев.
Отсъждането продължава атаката на червените. Смени и двата отбора сега. Маргаритов опита диагонален пас. Трудно може да мине през купа от играча там. Страхотно асистенция тук на Франсис, но не успя да я завърши неговия съотборник. 4 минути от началото на тази втора част. Много бързо продължава резултатността да не е от най-високите. Но пък Локомотив 20-20 си поддържа един аванс от 10 точки. Сега още 2 в техния актив. 23-11. Мартин Русев, т.е. в този случай Виктор Гергов, не е Мартин Русев. Русев е единствения, който го споменавам с така успяваемост. Славейков мисля, че овладя топката преди да напусне очертанията. Сега ето много хубав жест. Станислав Славейков поздрави рефера Татяна Михайлова Вълчева. Рядко се случва това, обикновено винаги успорват серийските решения, но в случая са на едно мнение за решението. Много добре знае какво е направил Славейков. Смяна в червените. Отново опит за стрелба и отново неточен. Васил Михайлов. Хубава атака. Още 2 точки за селекцията на Георги Младенов. 25-11 и прекъсване за ЦСКА. На прекъсването. Тук трябва да направим едно уточнение, че Георги Шаламанов, който ни бе дарен стартовия списък с номер 1, е с 69 номер. Така че няколко пъти споменавайки неговото име, явно съм го заменил с Нанкински, тъй като той пък е с 59 номер и се сливат петицата и шестица. Нанкински в момента е на терена с номер 59. Видях и направих тази връзка сега, но случва се такива промени в номерацията на играчите, особено в зона изток. Надявам се сега през новата 2021 година. Да не споменавам точно кой е отбора, но да бъде изчистено всичко това с новата екипировка. Тъй като освен нас и статистиката обърква и зрителите, разбира се. Атака за Локомотив сега пред 25-11. Милен Дудев към Франсис, който е с 4 точки до момента. Най-резултатен е Рик Димитров за Локомотивци с 11. Станислав Славейков е с 7. За червените Мартин Русев с 8 точки и Шаламанов с една тройка.
Слабичко като коефициент. Отново Самуел Франсис пресече това подаване. Няма никой обаче от неговите съборници напред. И Виктор Гергов получава доста игрови минути. Отново тройка, този път за Николай Петков. 25 на 14. Ако не е друго, поне сравнително добра успеваемост за стрелбата от зоната за 3 точки за червените. Генов за мен е сега Гергов. Състава на червените. 4 минути до края на това първо полувреме, което явно по-доволни ще бъдат играчите на Георги Младенов определено. Въпреки, че и те ни показват кой знае какво, но явно се възползват от немощта в нападение. Така, точно от безсилието, бих казал, на ЦСКА. Ето, това е въпросният Георги Шаламанов с номер 69, който бе записан с номер 1, но Виктор Маргаритов сега на, може би ще опита, той Генов на върха на атаката. Накиски, Петков. Още един опит за тройка и усполучлив. Добре, добре, много добре тръгва тук стрелбата на червените с далечно разстояние. Нарушение преди това на Накиски. Изпълнението бе на Маргаритов, който сега много хитро успя да открадне топката, при това чисто подава към Петков, който пропуска стрелбата. Ставрев се е върнал за Локомотив. Забрави топката обаче след себе си. Отново Виктор Маргаритов, много хитър пас зад гърба. Но пък можаха да завършат успешно атаката. Ето виждате, заради тези дребни грешки Франсис оставен абсолютно непокрит на тройката. Не се възползва и той. Но пък тук нови две точки на Ставрев. 27 на 14. 10 на 9 във втората част са точките. Ще му да кажем сравнително равностойно. Петков към Накински. И той се пробва. Не успя. Самуел Франсис. Затворен там, добре. Малко по-агресивно започнаха да играят в защита червените. И ето по-трудно вече успява да превземат кошим. Страхотен пас сега и каква ядосва се, има и защо Димитър Генов сам под коша, нямаше никой от противниковия отбор, но не успя да овладее топката. Не знам дали от напрежение, дали от притеснение или нещо друго, но нарисувани две точки за ЦСКА. Пропуснати по много нелеп начин. Отново нарушение. Този път на играча с номер 0 при армейците, Генов. Добре се справи отново Маргаритов. Доста широк периметър покрива той. Реагира веднага Георги Младенов и да видим дали Ставрев ще напусне. Точно така. Много бързо взима мерки Георги Младенов. И дава почивка на играчите, които може би малко адреналина в повечко за извършват такива нарушения. Ставрев ще седне да почине малко, на него място опитният Станислав Славейков. Минута и половина до края на първото полувреме. 13 точки пред нея за Локомотив 20-20 срещу ЦСКА. На живо в ефира на BeOneB Sport TV от 12-я кръг на регион Запад. Агрогрупа на Българска баскетболна лига.
А това вече наистина е сериозно. Още преди края на първото по време 4 персонални нарушения на трупа Петър Нанкиски, Владимир Нанкиски, прочете, който много рядко се появяваше на терена. Въпреки го споменавах вместо Шаламанов. Така че ще има време да анализира се така бързо ги е натрупал тези фалове. С това темпо едва ли ще изкара мача до края. Но пък добре, че Христо Цямов има на разположение доста играчи. И на неговата позиция той е тройка по принцип. И казахме, че и на четворката се подвизава. Още две точки за домакините. 29-14. Маргаритов опитва тройка. Не се получава. Страхотно пресичане сега от страна на Петков. Да видим този път едва ли ще пропуснат. Да. Точките са за Генов. 29-16. 20 секунди. За организация на атаката на Локомотив спокойно наблюдава Георги Младенов. Сега прекъсване, според мен, да, такова е решението на Георги Младенов. Секунди преди края на почивката. Има право. Е, отново наблюдавате най-интересните моменти от първо полувреме между Локомотив 20-20 и ЦСКА София. 29-16. Най-вероятно така ще се запази резултата. Черта някаква схема Георги Младенов, да видим как ще я реализират тези последни 16 секунди неговите момчета. Ще имат няколко секунди на разположение и техните съперници. Самел Франсис най-вероятно ще е стреля, не сгреши и 6 секунди на разположение за ЦСКА да върне още един кош евентуално с сирената. Трябва да стреля веднага Мартин Русев. Не успя да се уреди и да организира стрелба. И така първото по време между отборите на Локомотив 20-20 и ЦСКА София завършва при резултат 29-16. След кратка пауза отново ще се върнем в столичната зала Триадица, за да наблюдаваме и второто по време между тези два отбора.